към ситуации, при които ни принуждават да бъдем активни, да бъдем граждани. Ще видите с какъв абсурд може да се сблъскате. Обаче 14 шофьори заснети да карат в аварийната лента на магистрала Тракия и един буден гражданин имаме в следващия сюжет, който гражданин решава да подаде сигнал. Вместо това обаче, случая да приключи с подаване на сигнала, започва една поредица от процедури, даване на сведения, подписи като свидетел под всеки акт. Значи 14 пъти явно трябва да го правиш това. А при обжалване 14 пъти да се явяваш и в съда. Защо гражданите, които помагат за разкриването на нарушения, всъщност биват натоварвани с толкова много допълнителни ангажименти, че да бъдат обезкуражени от процедурите, да не подават сигнали? Какви промени са необходими, за да бъдат насърчавани хората да съдействат на властите, а не да съжалят? Татяна Йорданова ще ни разкаже следващия случай в пряко включване. Добро утро! Добро утро! Будният гражданин всъщност е Василена Кяра. Виждали сте и преди, когато е показвала недъзите в системата на здравеопазването. Сега обаче е тук като гражданин, който е искал да подаде сигнал за нещо нередно случващо се на пътя. Добро утро! Добро утро! Може ли да ни разкажеш всъщност какво се случи, какво преживя ти на път към Бургас? Бургас, към морето. Да, миналия месец на път към Бургас по автомагистрала Тракия в района на Ихтиман имаше ремонтни дейности и съответно лява лента минаваше в дясна и знаците това показваха. Но голям брой МПС-та на включени аварийни светлини минаваха с доста голяма скорост през аварийната лента, очевидно за да избегнат задръстването, което се образуваше в дясната лента. Колко на брой автомобили? Доста повече са от тези, които аз сигнализирах. Аз сигнализирах за 14, но докато се осъзная и реша да почна да снимам, имаше доста голям брой, които изпуснах. Но вие преброихте минимум 14 автомобила, които преминават в аварийната лента с каква скорост? Дали пък не са имали някакъв проблем тези автомобили? Не знам дали са имали проблем. Ако са имали проблем, има законен ред, по който могат да го удостоверят, но в този случай аз реших да използвам моята гражданска активност, за да сигнализирам, че тук се случва някакъв проблем. Питах ви за скоростта, той по-скоро въпросът ми наистина беше ироничен в посока на това, че със сигурност тези хора не са имали проблеми. Скоростта вероятно не е била ниска. Не. Това, което се случи, е, че реших, че ще подам сигнал за тях. Първо ми беше изключително трудно да намеря контакт с ОДМВР София област, но в крайна сметка използвах системата за сигурно електронно връчване и подадох сигнал. Успяхте в крайна сметка. Точно така. Очудена съм изключително бързата реакция, все пак те се свързаха с мен до една седмица, но оттам нататък нещата започнаха да стават тромави. Кой се свърза с вас? Пътна полиция София област, инспектор. Какво ви казаха те? Вие им предоставихте снимков материал, не видео, снимков материал? Точно така, той е приложен в сигнала. Извикаха ме да дам обяснения, да се подпиша на моите свидетелски показания, при което, отивайки там, давайки свидетелските си показания, ми разясниха, че тъй като са 14 коли, за които аз съм подала сигнала, за тези 14 коли те ще трябва да ме викат в КАТ София област, да присъствам на съставянето на акта на нарушителите и любезно ми казаха, че е добре да съм на разположение, тъй като те трябва да се съобразят с нарушителите и не се знае кога точно ще могат да ме извикат. Освен това ми разказаха и, че има такива случаи, в които повечето нарушители обжалват, тъй като наказанието е 500 евро и 2 месеца без книжка, обжалват в съда, което ще се случи в съда в Ихтиман. И аз ще трябва да присъствам и най-вероятно може да падне сигнала и наказанието, тъй като моя телефон не е на разположение на МВР. Тогава замисли ли се защо ми трябваше това и имаше ли някаква мисъл, май трябва да оттегля показанията? Всъщност веднага ми мина мисълта през главата, че аз няма да мога да бъда активна на разположение през цялото това време и може да ми се наложи да отсъствам и в крайна сметка може би ще е по-лесно да оттегля сигнала си, което изключително много ме разстрои, тъй като по много и ваши репортажи съм гледала, че анонимните сигнали не са решения, тъй като те няма какво да направят по тях. Също, че тече кампания "Подай сигнал". Точно заради това ви прекъсвам и отиваме към адвокат Илия Тодоров, който всъщност ще ни каже, ето една такава ситуация. За първи път ли чувате нещо подобно и смятате ли, че такива ситуации се случват често и обезкуражават хората да подават сигнали? За съжаление това е така. Първо,
Искам да поздравя всички с гражданска позиция, които подават сигнали, въпреки трудностите, с които в последствие се срещат, защото виждаме какво се случва по пътищата и това е един от начините да се борим с безумията на така нахални нарушители. Само, че Това в крайна сметка трябва да е работа на държавата и в една идеална държава не трябва да се налага изобщо гражданите да вършат нейната работа, но в ситуацията, в която живеем, това се налага. Искам да внеса няколко уточнения по принцип, които да са полезни за гражданите. Първо, видеята от видеорегистратори могат и са доказателство в съда, доказателство в КАТ за извършени нарушения. Условието е, че трябва обаче сигнала, когато го подаваме, първо да не е анонимен, разбира се, и да е придружен с обяснение, от което да става ясно къде е заснето нарушението, кога. всичко това е направено. Да, всичко това е. Къде виждате вие в тази ситуация обаче абсурд? В реакцията на хората, които са се обадили, или всъщност това си е проблем на законодателството и проблем ли е? Според мен не е необходимо 14 пъти да бъде извикана, за да се състави акт, така наречения А1 в нейно присъствие към нарушителя, тъй като си има процедура, която това може да се случи и без нейното присъствие. Само, че това ви е казано, нали? Да, точно така. Тоест, тук по-скоро това е нещо, което е изискване на служителите, а не е изискване от страна на законодатели. По-скоро да, защото свидетели на съставянето на Алана могат да бъдат и съвсем други хора, които нямат нищо общо с свидетелите на самото нарушение. В случай, че виновният отказва да си получи акта, той може да му се връчи с други двама свидетели, били те и някакви длъжностни лица или полицаи от съответната дирекция. След това обаче, действително, ако се обжалват тези наказателни постановления, които ще се издадат на базата на тези актове... Които в случая са 14. В случай, че някои или всичките водачи решат да ги обжалват в съда, тъй като действително компетентният съд в случая ще е районният съд в Ихтиман, тъй като на негова територия се е случило, ако съдът прецени, може действително да извика свидетеля на нарушението да бъде свидетел по самото дело. Което разбирате, че не е особено приятно, но това си е чисто законово си е така. Има ли как да бъде заобиколено това нещо, да се разделят случаите на по-леки, чисто административни от другите, при които наистина се изисква, както си говорихме и в предварителния разговор, дори така принудително да бъде изведен свидетеля? Това, за което говорихме, да, най-абсурдната ситуация би била, ако подадеш сигнал, в последствие бъдеш конституиран като свидетел по делото и не се явяваш един или няколко пъти, могат не само да те глобят, теоретично могат и принудително да те доведат в съда с съдебна охрана. Сега, това може да се избегне, като се внимава във всеки един конкретен случай, защото ако сигналът е достатъчно ясен, ако е придружен с видео, ако е придружен с добри обяснения, които, пак казвам, включват къде, кога и как се е случило нарушението, на практика разпита на този свидетел няма да има много смисъл да преповтори всичко това, което е описано, след като се и вижда и когато е заснето. Да. Добре, много ви благодаря. Само, понеже сме към края на нашето време, последно, съвсем кратко, казаха ли ви, че може и да ви глобят, ако не се явите като свидетел? Да, казаха ми го, но това не ме плаши. Добре. Вие оттеглихте ли все пак сигнала си в края на историята? Не съм го оттеглила, защото смятам, че мога да дам пример на хората да бъдат граждански активни и в този случай ми се иска да има по-улеснена процедура и затова повдигам тази тема. Много, много благодарим. Всъщност да, нека тази история да върви все пак с призива: бъдете будни граждани и се надявайте на достатъчно будна държава. Да, надяваме се на второто. Това остава на този етап. Благодарите за конкретния разказ и примера, който видяха и нашите зрители сега.